Случвало ли ти се да се събудиш посред нощ, облян в пот или с непреодолима жажда? Ако живееш с диабет или познаваш някого, който се бори с това заболяване, тези нощни симптоми могат да са сигнал за нещо по-сериозно. Диабетът не спира да влияе на тялото ти, дори докато спиш. През нощта организмът може да ти изпраща важни сигнали за опасност, които не трябва да се игнорират. Те могат да бъдат предупреждения за по-сериозни усложнения. В това видео ще споделя с теб 7 тревожни признака на диабет, които се проявяват през нощта и които не трябва да пренебрегваш. Остани с нас до края, за да се увериш, че пазиш здравето си под контрол. Номер 1. Нощно изпотяване. Събуждането, обляно в пот, е един от най-тревожните признаци, които могат да сигнализират за нощна хипогликемия. Това състояние, известно като ниско ниво на захар в кръвта, е особено често срещано при хора с диабет, които приемат инсулин или лекарства, стимулиращи производството на този хормон. През нощта, докато спите, тялото ви използва глюкоза, което може да доведе до опасно спадане на нивата на захарта. В отговор, организмът ви освобождава хормони на стреса като адреналин, което предизвиква прекомерно изпотяване, ускоряване на пулса, нервност и дори кошмари. Въпреки че тези симптоми са неприятни, най-притеснителното е, че тежката хипогликемия, ако не се лекува, може да доведе до объркване, загуба на съзнание или в крайни случаи кома. Затова е жизнено важно да следите нивата на кръвната си захар преди лягане и да коригирате лечението си с помощта на лекар, ако нощното изпотяване стане често. Номер 2. Синдром на неспокойните крака. Синдромът на неспокойните крака, СНК, е състояние, което предизвиква непреодолимо желание за движение на краката, особено през нощта. При хора с диабет СНК може да бъде свързан с диабетна невропатия, увреждане на нервите, причинено от високи нива на кръвна захар за дълъг период. Това увреждане може да доведе до изтръпване, сърбеж и понякога болка, което прави почти невъзможно спокойното нощно почиване. Ако страдате от синдром на неспокойните крака, може да имате затруднения с заспиването или поддържането на съня. Липсата на адекватен контрол на диабета може да задълбочи състоянието. Смяната на позата или разтягането на краката може да осигури временно облегчение, но ако симптомите са упорити, е важно да се консултирате с специалист. Подобряването на контрола върху нивата на кръвната захар и редовната физическа активност могат да помогнат за намаляване на симптомите. Номер 3. Нощна хипергликемия. Повишаването на кръвната захар през нощта, известно като нощна хипергликемия, е опасен знак за диабет, който често остава незабелязан. За разлика от хипогликемията, която се проявява с видими симптоми като изпотяване и световъртеж, нощната хипергликемия е тиха, но също толкова вредна. Ако се събудите с сухота в устата, главоболие или силна умора, това може да е сигнал, че нивата на кръвната захар са били високи през нощта. Причини за това състояние могат да бъдат вечеря, богата на въглехидрати, липса на физическа активност или недостатъчна доза инсулин преди лягане. Не подценявайте ефектите на продължителната хипергликемия. Тя може да увреди кръвоносните съдове, да увеличи риска от сърдечни заболявания, да засегне бъбреците и да доведе до проблеми с зрението. Редовният контрол на нивата на кръвната захар преди сън, коригирането на медикаментите и избягването на храни с високо съдържание на захари и въглехидрати вечер могат да помогнат за предотвратяване на нощната хипергликемия. Номер 4. Сънна апнея. Сънната апнея е разстройство, при което дишането спира и се възобновява многократно по време на сън. Макар това състояние да засяга много хора, тези с диабет тип 2 са изложени на значително по-висок риск, особено ако имат наднормено тегло. Сънната апнея пречи на качествения сън, което може да задълбочи инсулиновата резистентност и да затрудни контрола на кръвната захар. Обичайните симптоми включват силно хъркане, паузи в дишането и усещане за изтощение през деня, дори след достатъчно сън. Ако не се лекува, сънната апнея може да доведе до сериозни здравословни проблеми като високо кръвно налягане, сърдечни заболявания и инсулти. Използването на апарат за постоянно положително налягане в дихателните пътища може да помогне за лечението на сънната апнея, да подобри качеството на съня и да улесни управлението на диабета. Номер 5. Честа нощна жажда.
Събуждането с интензивна жажда през нощта може да бъде ясен сигнал, че нивата на кръвната захар са извън контрол. Когато те са твърде високи, тялото се опитва да елиминира излишната захар чрез урината, което води до бърза дехидратация. Това оставя чувство на неконтролируема жажда, принуждавайки ви да ставате многократно, за да пиете вода. Този симптом, известен като полидипсия, не само е неприятен, но и нарушава съня ви, което влияе върху общото ви здраве. Ако често се будите заради жажда, проверете нивата на кръвната си захар и коригирайте лечението си. Не подценявайте постоянната жажда през нощта. Тя е ясен знак, че нивата ви на глюкоза може да са опасно високи, а навременната реакция може да подобри състоянието ви. Номер 6. Нощни крампи. Нощните мускулни крампи, особено в краката, са често срещан симптом при хора с диабет и могат да се дължат на различни фактори, като проблеми с кръвообращението и електролитни дисбаланси. Диабетът може да увреди нервите и кръвоносните съдове, намалявайки кръвоснабдяването на крайниците, което води до болка и крампи. Освен това, дисбалансите на важни минерали, като калий, калций и магнезий, също могат да допринесат за появата на крампи. За някои хора разтягането преди лягане или приемът на добавки може да помогне за облегчаване на тези симптоми. Въпреки това, ако нощните крампи са чести, е важно да се консултирате с лекар, за да се коригира лечението, тъй като това може да е знак за лош контрол на диабета. Номер 7. Ноктурия. Ноктурията, или нуждата от често уриниране през нощта, е тревожен симптом, който може да бъде свързан с диабета. Когато нивата на кръвната захар са високи, тялото премахва излишната глюкоза чрез урината, което увеличава нейното производство и ви кара да ставате многократно, за да отидете до тоалетната. Това състояние не само нарушава съня, но също така показва, че нивата на кръвната ви захар не са добре контролирани. Ноктурията е често срещан симптом при хора с диабет тип 2 и може да изисква корекции в лечението, за да се поддържат нивата на захарта в здравословен диапазон. Липсата на достатъчно почивка влияе негативно върху дневната ви продуктивност и може да задълбочи други усложнения на диабета. Затова е важно да обсъдите ноктурията с вашия лекар, за да запазите здравето и качеството си на живот. Контролът на диабета не се свежда само до това, което правите през деня. Нощите също могат да бъдат поле на битка, изпълнено с опасни сигнали, които не бива да пренебрегвате. Вниманието към тези симптоми и предприемането на мерки за тяхното управление може значително да подобри качеството на живот. Ако редовно изпитвате някои от тези проблеми, не се колебайте да се консултирате с лекар, за да коригирате лечението си и да защитите дългосрочното си здраве. Запомнете, че добрият контрол на диабета е от съществено значение за поддържането на здравословен начин на живот, както през деня, така и през нощта. Ако ви харесва това видео и смятате, че информацията е била полезна, не забравяйте да натиснете "Харесвам". Също така ви каня да се абонирате за нашия канал, за да не пропуснете повече съдържание за здраве и благополучие. Освен това, с удоволствие бих искал да чуя вашите преживявания, така че не се колебайте да оставите коментар тук по-долу, разказвайки ми дали сте изпитали някой от тези симптоми или как управлявате диабета си през нощта. Благодаря за подкрепата и ще се видим в следващото видео.